Уважаеми жители и гости на община Момчилград, всяка година, когато природата е заспала зимния си сън, ние сме тук с спомен и мисъл, поука и размисъл от миналото, но и с надежда за бъдещето. Тук сме със съзнанието, че не трябва да допускаме отново тържество на демагогията и политиката, която ни причини на страната огромни злини. Днес сме тук да почетем и да помним всички невинни жертви на така наречения възродителен процес. Sayın Mestanlı Belediyesi sakinleri ve misafirleri, her yıl doğa kış uykusuna yattığında hatırlamak ve hatırlatmak, geleceğimize ümit vermek için bizler yine buradayız. Demagojiye ve kötü siyasete izin vermememiz için buradayız. Beraberiz. Her yıl o iğrenç soya dönüş diye adlandırdıkları dönemin tüm günahsız kurbanlarını anmak için toplanıyoruz. Mümin Ahad Raven. Yusuf Halil İbrahim Nanovica. Mehmet Habil Momçilgrad. Ali Osman Ali Ağusta. İbrahim İbrahim Drumçe. Mustafa İbrahim Svoboda. Mustafa Osman Gorsko Dülevo. Mustafa Ali Gruevo. Abdulaziz Bekir Gruevo. Тук, пред паметника на жертвите на тоталитарния режим, се събираме гости и поколения от различни краища на страната и чужбина. Този паметник пред нас е стремежът ни за свобода, символ на борбата ни да сме самите себе си, да запазим своя дух и достоинство, своята идентичност, майчин език, вяра, култура и традиции. Ние сме тук не само заради миналото, а и за общото ни бъдеще в България, Европа и света. Bu totalitar rejimin günahsız kurbanlarının anıtı önünde bizler ve yeni nesiller onları anmak için toplanıyoruz. Bu anıt kimliğimizin, dinimizin, ana dilimizin, örf ve adetlerimizin ve en önemlisi özgürlüğümüzün simgesidir. Hatırlamak ve hatırlatmak kin ve nefret uyandırmak değildir. Hatırlamak, bizlere o soğuk günlerdeki olayların tekrarlanmaması gerektiğini öğretiyor. Vatanımız Bulgaristan, Avrupa ve dünyadaki geleceğimiz için buradayız. Уважаеми дами и господа, гости на възпоменателния митинг са господин Мустафа Карадайев, председател на Движение за права и свободи, придружаван от кметът на община Момчилград, госпожа Илкнур Кязим. Господин Ахмед Ахмедов, заместник-председател на Движение за права и свободи. Господин Хасан Азиз, заместник-председател на Движение за права и свободи и кмет на община Кърджали. Госпожа Нигяр Джафер, заместник-председател на Народното събрание. Господин Илхан Кючук, председател на Младежкото движение за права и свободи и евродепутат. Госпожа Атидже Алиева, евродепутат. Господин Ердинч Хайрула, член на Централно оперативно бюро на Движение за права и свободи. Народни представители от българския парламент. Госпожа Имрен Мехмедова, Търговище. Господин Танер Али, Търговище. Господин Севим Али, Бургас. Господин Джейхан Ибрямов, Ловеч. Господин Ерол Мехмед, Кърджали. Госпожа Адлен Шевкет, Кърджали. Господин Хайри Садъков, Смолян. Господин Иззет Шаван, председател на областния съвет на Движение за права и свободи Кърджали и кмет на община Ардино. Господин Байрам Байрам,
председател на областен съвет на младежкото движение за свободи. Движение за права и свободи. Движение за права и свободи. Сред нас са и репресирани от тоталитарния режим и близки на трагично загиналите. Арамызда сияси мадурлар ve şehitlerimizin yakınları bulunmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen misafirlerimiz de aramızda. Sayın Kamil Okyay Sındır, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili. Sayın Murat Gerenli, Lüleburgaz Belediye Başkanı. Sayın Nevin Özgür, Gazi Emir Belediye Başkan Yardımcısı. Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen belediye yöneticileri, dernek yöneticileri üyeleri aramızda bulunmaktadır. Сред нас са кметове на общини от областта и страната, председатели на общински съвети, общински съветници, кметове на населени места и представители на структурите на Движение за права и свободи. Давам думата на госпожа Илтнур Кязим, кмет на община Момчилград.